Колеги, искам да ви поканя на дискусия за аортни заболявания, започвайки от рисковите и предразполагащи фактори, минавайки през диагностиката и профилактиката и стигайки до различните форми на модерно, оперативно и ендоваскуларно лечение. Като основен рисков фактор се смята артериалната хипертония, която допринася до 80% от аортните десекации. Мъжкият пол, 2/3 от засегнатите са мъже. Също така захарен диабет, тютюнопушене. При много голяма част от по-младите пациенти има генетични синдроми, които са вродени и като синдром на Марфан. Тъй като ендоваскуларният метод на лечение на аортата става златен стандарт на световно ниво и може да коментираме нашето становище с ваши въпроси по тази тема. Дали аортната дисекация и аортната аневризма са различно заболяване? Според мен това е едно и също заболяване с две проявления и то е именно в контекста на предразположението. Голяма част от пациентите са носители на така нареченото предразположение по типа на еластопатиите. Т.е. това е слабост на медията, на средния слой на аортата. И когато са налице другите предразполагащи фактори, от които основно е тютюнопушенето, например, за аневризма на абдоминалната аорта е 7 пъти по-голям риска, 7 пъти. Не случайно в съвременните клинични ръководства, както европейски, така и американските, лечението на аортните заболявания, дисекация и аневризма се разглеждат заедно. Тоест не се прави разлика, тъй като ние знаем, че от миналото е известен термина дисекираща аневризма. Но реално погледнато има и дисекации без аневризма, а има и аневризми без дисекация. Това са двете проявления на едно и също заболяване, така че трябва да се подхожда много внимателно при пациенти, които са хипертоници, които имат нарастване на аортния размер, както на ниво възходяща аорта, така и абдоминална аорта. Това са хората, които трябва да бъдат насочвани на време за специфични и по-специализирани изследвания, каквито в момента златен стандарт е скенера с контраст. Световните препоръки и препоръките от гайдлайна са при пациенти, които са в високия рисков профил, да се прави скрининг с ехокардиография на асцендентната аорта и еходоплер на абдоминалната аорта. Това са две части от аортата, които са доста достъпни за най-безвредния метод на изследване на човешкото тяло, ехокардиографията. И при тези пациенти е задължително на 6 месеца да се прави скринингово такова изследване. Световната препоръка също обхваща една голяма група от пациенти, които са с рисков профил. Това са мъже над 65 години, които задължително се препоръчва поне един път в годината да минат на тези скринингови изследвания. Тоест ехокардиография и доплер на аортата. При пациенти, при които имаме спешно състояние и съмнение за аортна дисекация, тези пациенти незабавно трябва да бъдат насочвани към аортни центрове за допълнително уточнение на състоянието и провеждане на лечение. Дали оперативно при тип аортна дисекация или ендоваскуларно лечение, което са златни стандарти в лечението на аортната дисекация, да бъде проведено в такъв аортен център. Нашия център е отворен 24 часа, 7 дни в седмицата, 365 дни в годината, с пълен обем от ресурси, които може да бъдат включени в лечението на аортната дисекация. Модерно е напоследък да се обсъждат разпределение на средства, допълнителни средства и съответно тяхната смисленост от фармако-икономическа и социално-медицинска гледна точка. Искам да подчертая, че аортните заболявания са с изключително висока смъртност и не трябва да остават в страни от полезрението на здравеопазната система. Както за много други патологии и заболявания, в България имаме много големи постижения в тази област от гледна точка на медицински постижения и в същото време доста голяма изостаналост от гледна точка на здравеопазната гледна точка. Тоест, лечението е възможно, но не е покрито като реимбурсация от страна на здравната каса. Така че трябва да се обърне специално внимание не само на модерните молекули, но също така и на модерните методи на лечение на сърдечно-съдовите заболявания, тъй като те така или иначе са най-големият убиец на нашето общество. И това смятам, че също трябва да бъде обсъдено в дискусията.